последните дни много партии се упражняваха върху Има такъв народ. Визирам Има, как се казва, Продължаваме промяната и БСП основно. Как ние сме някаква спирачка с антикорупционно законодателство. В момента в залата кворума падна поради липсата на БСП. Вчера Александър Симов каза върховната потия, че съм щял да вода листа на ДПС, че ние сме били патерица на ДПС, а днеска коалиционният партньор на ПП-тата БСП не влезе в зала. Вътре имаше 15 човека, от тях 11 ги нямаше. И съответно няма кворум. И сега закона, то прословут закон за компи, няма да мине дори на първо четене. Защото борците срещу корупцията от БСП, които изнасят оръжие към Украина през трети страни, аз съм убеден, че не го правят за комисионни, изобщо. Абсолютно съм убеден в честността им. И в честността им в земеделието съм убеден. Та същите тези провалиха в момента заседанието и няма да се гледа. Така че хубаво е да се отбелязва лицемерието в този парламент, защото това не е трети парламент. За трети пореден път наблюдаваме от първия ред хора, които излизат пред вас и ви лъжат, излизат на трибуната и лъжат, а действията си им точно обратното. И съм щастлив, че Продължаваме промяната, Имат за партньор БСП, да се видят какви хора работят. Излизаме с господин Йорданов на тази трибуна просто за да демонстрираме и да ви покажем отново лицемерието в пълна цялост от страна на трите формации, които щяха да борят антикорупционни закони. БСП ще налагат Бойко Рашков за шеф на КОНПИ. Всъщност, днес ние бяхме готови от Има такъв народ, тъй като каквото сме казали, винаги сме го направили. Последователни сме били до последно. Бяхме готови да удължим времето на Народното събрание, за да може на първо четене този антикорупционен закон да мине. Разбира се, после виждаме какво се случва и с Народното събрание, но ние щяхме да направим необходимите предложения за промени в този закон, за да не изглежда като бухалка. И борците срещу корупцията БСП, начало с Корнелия Нинова, решиха да счупят кворума. Тоест, няма кворум, този закон няма да се гледа. Много ми е интересно сега, а и когато влезем в предизборна кампания, защото на практика ние вече сме в такава, каква ще е поредната опорка на тези три партии? Аз мога да ви уверя още от сега. Камо ли ще говорят за ГЕРБ по време на кампанията? Надали ще говорят за опозицията ГЕРБ, ДПС или Възраждане? Уверявам ви, те ще говорят колко сме лоши ние. През цялата кампания тези три партии ще говорят колко сме били лоши ние от Има такъв народ, които не сме били за борба с корупцията, които сме били част от мафията. Видяхте, че днес поредната им опорка падна. А е тази услуга, която направи Христо Иванов миналата седмица в петък, ясно ви показа как изглежда политиката отвътре, какво е лицемерието в тези три партии, как никога и по никакъв начин Има такъв народ не е бил част от мафията и както виждате днес Има такъв народ беше в залата с цел да бори антикорупционен закон, за да сме прозрачни и да си борим срещу корупцията. Тези, които най-много крещат срещу нас, всъщност, чрез действията си ви показват, че те не са нищо повече от едни обикновени лъжци, каквито всъщност са и БСП, и Продължаваме промяната, и Демократична България. Затова отиваме на избори с високо вдигнати глави,